Здравейте, момчета и момичета! При няколко дни дойде една пратка от моят много добър приятел Ванко. Той ми изпрати ето тази машина, която виждате, и искам да уточня само няколко неща. Ванко, искам искрено много да ти благодаря за цялото време, което ти отдели, за да можеш да ми изгубиш тази машина, за цялото време, в което ти отдели, за да ми обясниш дали било нещо за даден компонент, дали било нещо за дадена машина. И искам най-вече да ти благодаря за цялото време, в което ти ме изчака, защото ти наистина ме изчака твърде дълго време и заради това аз съм ти искрено много благодарен. И ако не беше ти, този компютър нямаше да стои тук. И ти сбъдна една моя детска мечта, която не знаех, че ще се осъществи. И този компютър ще е като спомен за мен от тебе. И искам да ти благодаря страшно много, защото за тези пари няма как да искам нещо по-добро. Иванко, пожелавам ти всичко най-хубаво, много успехи в сферата, в която си и в това, което правиш. И да радваш още повече деца като мен. И хора, не забравяйте в YouTube, пишете Иван Войников, цъкате към банката. Вярвам, че видеята му ще ви харесат страшно много. Ванко, искам да ти благодаря още един път страшно много от сърце. Ти сбъдна моята детска мечта, която не знаех, че се осъществи. И това е спомен, който ще остане тук завинаги.